Господине Кјучук, како известувач за Северна Македонија во Европскиот парламент, како гледате на неодамно објавениот извештај на Европската комисија? Оценявам го като справедлив доклад на Европейската комисия, който показва напредъка на Северна Македония. Безспорно по отношение на външната политика, Северна Македония е лидер по спазването на политиката на Европейския съюз, от това какъв напредък осъществи за последните няколко години. Заедно с това се виждат и някои проблеми, които съществуват и от предишни години, като например в върховенството на правото, определени позиции, които са свързани с назначения, не бяха реализирани. Притеснително обаче е отношението между двете мнозинства в Народното събрание. Това на опозицията и това на управляващото мнозинство. И тук мисля да бъда категорично ясен. Няма как Северна Македония да успее, ако няма консенсус на парламентарно ниво, ако няма консенсус в обществото. Но консенсуса в едно общество до голяма степен се задава от това какво правят политиците. По всяка една тема може да има различно мнение, те могат да бъдат подлагани на тежки дискусии, ожесточени критики, но когато става въпрос за бъдещето на страната, а то неминуемо е свързано с Европейския съюз, трябва да има задължителния консенсус между двата блока, на управляващи и на опозицията. Минатата недела во Брисел при објавувањето на извештајот изјавивте дека би ги охрабрил владата и опозицијата да седнат и да најдат компромис за геополитичката ориентација на земјата. Дали мислите дека за ова прашање има разлика меѓу двете политички групации? Имам усещането, че едната група определено не поддържа постоянно политическата ориентация на страната. Декларативно да, всички са за Европейския съюз, но извън декларациите трябва да бъде намерени консенсуса, как да бъдат продължени реформите от тук нататък. Защото само заявяването на хартия не е достатъчно. Трябва да има истинско намерение за осъществяване на реформи, а то минава през съгласие. Явно е, че само едната група не може да осъществи необходимите реформи в Народното събрание. От това трябва да се намери много по-ясно разбиране. Аз нямам съмнение, че гражданите на Северна Македония искат да видят страната в Европейския съюз. Но понякога имам съмнение как политиците действат. Не искам да задълбочавам повече отговора на този въпрос, но истината е, че трябва да бъде намерен този консенсус. Иначе няма да бъдем на нивото на очакванията и няма да бъдем, разбирам, политиците, няма да бъдем на нивото на очакванията на гражданите. Имиджот на Европската унија во земјава, но и во регионот на Западен Балкан не е добар, најмногу поради неисполнетите ветувања од страна на Унијата, но и поради тоа што проширувањето како да постои само на хартија. Дали во Унијата има чувство дека проширувањето треба повторно вистински да заживее? И за това се предприеха много инициативи. Смяната на методологията беше едно от най-важните. Това направи процеса много по-динамичен. И тук съм съгласен с критиката, която получава Европейския съюз. Погледнато за Северна Македония, подкрепата преди няколко години беше 85% от страна на гражданите, сега е 65%. И да, ако Европейския съюз не намери правилния път към гражданите на страните от Западните Балкани, не изпълнява своите обещания, подкрепата ще намалява. Но тук не може да бъде корен, не може да бъде обвиняван Европейския парламент. Ние имахме последователна политика и по отношение на започване на преговори с Северна Македония и Албания, и по отношение на визовата либерализация с Косово, и по отношение на целия регион за напредъка му в Европейския съюз. Така че смятам, има много какво да бъде направено, но интеграцията е двупосочен процес. Обещания и изпълнени ангажименти от страна на Европейския съюз, но заедно с това трябва да има поети ангажименти, респективно изпълнени ангажименти от страна на държавите членки, които искат да бъдат част от този клуб. И нека да ви дам един-два примера. Не беше лесно и в България, когато течаха тези разговори. Трябваше да бъде променена Конституцията. И в Конституцията беше записано, че земя може да се закупува само от български граждани. Това трябваше да бъде пременено. Представете ли си колко сложно беше да бъде дадена възможност земя да бъде закупувана и от други граждани, от чужди граждани. Това е българската земя. Много сложен, много емоционален беше този дебат. Но се видя, че след промяна на Конституцията нищо по-различно не се случи. Има пазарен принцип, всеки, който идва и закупува земята, обработва я. Тоест, това е един бизнес модел, не просто
закупуване на земя с цел националистически цели. Второто беше затварянето на атомните електроцентрали. Също много сложно. 2 от тях трябваше да бъдат затворени. От гледна точка на днешните реалности, България би имала съвсем различен капацитет, ако разполагаш с 4 вместо с 2. Но и тук се намери консенсус. Имаше консенсус, който течеше не просто между политическите сили, които трябваше да се съгласят и се съгласиха, че могат да спорят за всичко, но когато става въпрос за бъдещето на страната в Европейския съюз, няма нужда от спорове. Македонската влада ја постави 2030 година како рок за влез во Европската унија. Што мислите, колку тоа е амбициозно и реалистично? Ако не се поставят амбициозни цели, не могат и да бъдат изпълнени. 2030 година не е съвсем близко. Днес сме 2022 и реално има 8 години, когато може да работи много активно страната, за да обучи реформите, да променя това, което не е добре в преговорния процес и да направи така, че да спечели доверието на европейските институции. Аз поощрявам тази амбиция. Така трябва да се действа. С амбиция, с ангажираност, и тук искам разговора за бъдещето да се отвори в македонското общество. Господин Кючук, како би ги оценили односите, актуелниот статус во односите меѓу Северна Македонија и Бугарија? Хладнокръвно трябва да погледнем на всичко, което се случва от двете страни на границата. Виждаме, че проблемите са едни и същи и реакциите са едни и същи в повечето от случаите. За мен най-важното е да се създават близки контакти. И в крайна сметка контактите трябва да бъдат между гражданите. Българите и македонците да се разбират по-добре. А това може да става през различни начини. През култура, образование, през свързаност. Енергийна, транспортна, ако искате инфраструктура от друг тип, дигитализацията, зелената икономика, дава съвсем различни възможности. И от моя опит мога да кажа, че не е толкова трудно. Направихме много неща между МИЕ и БТА. Видяхме, че може да се работи между университетите, двустранни програми, общи програми. Македонските граждани могат да получават европейски дипломи, работейки между университетите. И това го правят ФОН, Американския университет, заедно с един частен университет по финанси и застраховане, ВЗУФ в България. Аз имам амбицията да побратимя общини. Наскоро ще има такова побратимяване между Чаир и община Белица, между Кърджали и община Струмица. 2 училища ми бяха съвсем скоро на гости в Брюксел. Училището в Чаир Исмаил Чемали с училището в Велико Търново, Вела Благоевград. И тези деца държаха македонското, българското и европейското знаме. За това работя аз. И това е мандат извън обикновения ми на докладчик за Северна Македония в Европейския парламент. Известието, докладът ще бъде написан и той ще бъде такъв, какъвто е, реалистичен, с плюсовете и с минусите за страната. Но най-голямата задача ми се струва и на мен и на други колеги, които искат да приемат добросъседските отношения като кауза, а не просто като нещо написано на хартия в Брюксел, е да се работи всеки ден за доближаването на гражданите на двете страни. Ви благодарам.